Здравейте хора, аз съм Дамортал и Гог 2004 и той вече днеска започва да снима. Той бахти кефа. Се намаля звука на играта. Ох, може да се абонирате. Ще има линк към неговия канал. Гледате ти наобратно. Пукаме. Влязох. Кефи ще се, че снимаш. Да. Ние, брат, като почнахме, нали, да снимаме с Дани. Един Дани. Малкия. Дани. Клещото. И с него... С него, брат, на вечерта се почерпихме. В смисъл? Събрахме с пари, нали? И там ходихме до магазина да си купим такива работи, кока-кола, такива скупи. Баски. Аз да продължам ли с къщата? Аз ще събера малко дърва. Окей. Преработи се. Да? Да. Там, ако искаш търси. Виж, почвам стената. Ок. Ако чуете някакъв глас... Той е Фокси. Да, горе там си Перас. И една чушка. Хамче. Сигурно се не е Перас. Сам малко. Тихо е, човек, че ако гледа клипа. Не объскам се. Сигурно Всъщност той е добър приятел. Той е Бетфорд. Може да сложи към техните линкове. Не, няма. Не, може. Възможно е, ама не се знае. Брат. Дърво йок. Няма дърво. Не така си. Не бе, вари там по-надалечко. По-надалечко. Пак? Ти продължавай да таковаш. Окей. Такос. Ако нали като се поразвим и ако не ни стигнат стената за честове, какво правим? Втора къща. Или ще оголемим? Как ми лагна. И на мене. Баси кефа да ти се строшка кирката. Туито. Аз съм болен. Ако качвам сон. На всеки човек. Йог дърво. Брат, опа. И за тях като комета. Брат, честно да ти кажа, ти на какви игри ще снимаш? Всякакви, които ми паднат. Хора, да ви кажа, че след този клип ще снимам на Hill Climb, ще сложа линк, изтеглил съм един хак. Аз пък се изтрих. Ще я пратя. Тако това е. Ще сложа линк, аз поне имам клипчета с хакове поне на 6 игри. Уоу! На PewDiePie, Gralera, Color Switch бях превъртял почти без такова. Хак И без други не знам. Забрах. Мога да сложа такъв тайм отгоре, за да гледаш времето на клипче. Кой ще кажеш да ме? Как са изтърси кадърта? Кукулия. Андрей. Шит, лак. Щях. Фокси, е по-тихо, кой ще кажеш? Ако ще. Тук ще слагаме ли врата? Не знам. Какъв симпатичен. Какво симпатично, ли? Да. Симетрично. Брат, дървото... Ето колко бързо станаха. Извинете. Имаш ли мисъл често? Да. Брат. Да знаеш, че честа ще е там, дето легото има празно място. Теля. Да, там. Чутка взор. Нали докато... Да, добре. What? Не, защото ако, нали, когато спим... Да, разбрах. Чуй сега. Когато спим и нали ако догладнем, ще бръкнем честа и ще плескаме. Ще бръкнем. Аз ще бръкна.
Без глупости. Че аз не съм казал никоя лоша дума. Да знаете, че йог дърво. Човек само с... Малка овца! С Данчо и един друг приятел бяхме снимали. Брат, да си яди. Не бе, брат, как ще порасне? Че няма. Аз ще И убия. нали, Данчо Ще изям. почва, след това аз казвам нито и този приятел вика The Killer. Ама след известно време. Аз казвам нито. Бати, овцата много си гладна, ма. Човек, аз казвам нито и този The Killer. След известно време го казва. Три ябълки. Брат, само Че се изтърси. началото на едно мое клипче на Trophies, нали там, като играя, и има едно ниво с Angry Bird, с Angry... Както и да е. Angry Birds. Да. Ти сега какво правиш? Но знаеш, че снимаш. Да. И там изстрелвам три човечето и като целите нещо Пуйката. да, и като я натисна, тя преди става дебела и къщата се разрушава. Аз май се отдалече. И ми излизай. Опа. Фокс, ще се изтърве. Минали да са се- 6 минути, брат. Много бързо. Не, много бавно. Абе, Брат, какво? в описанието може да включим и линка на канала на брат ми, който преди го използвах, ама не се знае, ако си го спомня въобще. Аз ще сложа твой линк. Тури го там. Да се сабскрайбвате. Що може да прави епизоди Доста на прикольно. някои дрифтят. Защото той много обича колите. Но, Вот съм по тема коли, да знаете. Тъй, че може и да пращате снимки. Ако искате, разбира се. Бас прасто. Едвам го. Кокошка. Ох, не знам за теб, обаче мен се схванаха пръстите. тук не трябваше ми чест. Типа кога... Чай да си изключа звука. Аз съм Да си сега го може да изключила. се чувало. Извинете. Ама не трябваше. Какво? Трябваше да съберем малко дърва и тогава започнем. Аз имам 45. Хвърля малко, ако има сила до тук. Не мога. Нямам. Хвърли. Знаеш как? Не. Хвърли. Имам базикам се. Ай. Къш. Ауч! Много ме заболя. Между другото, може и още един човек да се включи, ако да Мортал го няма. Ето Не ти си за се твой знае. канал. Даре. Ти, че ни Мога говори. да снимам и с тебе. Можеш ли с който искаш? Да. Повечето с тебето се знае. Най-добрия приятел. Само, че Тъй. пишете в коментарите игри за два за снимане. Да. Или пък някакви Опа, предположения. сори. Нищо. Без иска. Сега ти е затворя. Аз съм гладен. Не. Брат. Не, защо не си гладен? Да. Не. Защото спрях монстърите. Защото аз съм гладен. Те както ми лаги. Един монстър ще ме изхвърля там на пътя и ще умра. Какъв път е? Абе, тихо сега. Защо имам 8 пръчки? В чеса има само храна, брат. Да, бе. Добре. Вече обещавам, че следващия епизод ще ходим в мине. Ако се развием още малко. Брат, много бавно става. Кой искаш? Не знам. Сега какво ще Овци правим? няма ли? Ние крави. Чай. Аз ще направя малко торчове. Брат, аз отивам ще се направя
една лопатка и отивам да копая за прозорци. Какво ще кажеш? Добре. Аз пък ще осветя къщата. Какво ще кажеш? А? Ще осветя къщата. Очка танц, инчки танц. А, при тебе вали ли? И не, бе, брат. При мене не вали. Барабал. Ще ми кажеш, ела малко към мене. Той може да снима и на Real Drift. Повечето пъти. Но не се знае. Направи с плейлист. М. Ако знаеш какво е. О, забравих, брат. Знаеш от колко отдавна не съм снимал въобще? Че ти... не се Епизод. навали. Кой ти този епизод? Дет снимаш? За кой път ти? Към 14-15. Кажи честно. Да? Не, 30. В смисъл, аз не съм снимала толкова. Да, В смисъл на картинг пистата, когато има, аз постоянно бях снимал. Тогава аз бях като малък. Постоянно слагах някакви прости и качвах. аз имам мъртви абонати, брат. А? Имам мъртви абонати. В смисъл? Нали? Не, че са умрели, но просто абонирали са те за мене и не гледат ми клипа и го дислайкват. Някой ма хейт. Трябва да направим таван. Ама на мен тук не ми вали. С такова се. Що тук не вали? Що, вече спря да вали? Не. Лад, Да, знам. само около къща не вали. Какъв кеф. Виж, там Оплаших гръмна. се, чак. Там. Къде съм аз? Гръмна. Тук, чакай. Точно тук гръмна, брат. Тук. Ще пак от как го видя? Аз бях там на хълмчето. След този епизод Не лаги. там пустиня авария там. И на мен ми лага. След този епизод можем да направим още един или да направим на съм и не съм. Или още един на майн. Не се знае. Не се знае. То сега си мънка там под носа. Много не. Мен не е чак толкова. Шегувам се. Ви гаджета бълнува този пако е. Човек, не знаеш се кога гадже чува. ще му дам? Не се чува. Кое? Уоу. Не падай. Аллах Акбар. Сега някой зомби да ме удари отзади. И аз ще викам. Гага, бабаш. Чай, че ще да кажа нещо друго. Потъвам. Което не искам. Shit. Хелп. Я, брат, да плуваш не можеш ли? Не. Защото тук има пясък. Миналата седмица не съм качвал клипове, защото бях болен. Включително гадно. И не съм качвал. Сега, брат, аз ще чакам. Не, ай. След една минутка аз ще свършвам. Не знам за тебе. Той и аз не последно. Чай един пак почнахме заедно. Да. Да, има. Брат. 50 секунди. След 3, 2, 1. Има 50 секунди. Трябва да се върна къщата и да свършим клипа. Лагна ми като за световно. Спринти! Виж. Бас садващото да кажа, виж, да пробвам и да стане. В смисъл, виж, да не е лагнал. Тук трябва да направим, нали? Вратичка, какво? Не, трябва да направим... Убита с кръва. Не, няма. Нямаме време. И това това беше от нас. Аз бях да мъртъв и той беше гол. Абонирайте се за нас, поделите. По-точно се абонирайте първо за него, след това за мен.
споделяйте клиповете, харесайте ги и чао! Чао!